Здравейте, колеги! Сега ви представяме модела Score на Nocta. Това не е Double Score, това е по-евтиния вариант. Съвети за работа. Кажи сега, какво смяташ? Значи, според мен, на първо четене, дет го разгадахме уръчето, най-добре работи на плажната програма. Да, плаж. Последната, плаж. Там не мога да сменеш честотите. Да, там си е мулти. Да, така. си на мулти. Сенса. Първо си го дигаме до край на 5. Ако има смущения, малко ще се пусне на 4 надолу. Да. Обаче мога да се изчиства. Покажи как да се изчисти с натискане. Ето натискане и задържане. Ето така. Да си изчисти честотите. Ако има смущение, ще се намали. Добре. След това... Чакай да изчисти. Тук е тая скала. Тая скала. Да, тая скала режеме, първо камъните, режем и желязото. Да си бъде до F. Да, да бъде на F. Това с мен е с това копче. Имате А, всичките чертички, след това имате да изрежете грунда. Да, и изрежете желязото. И изрежете желязото. Да. Добре. И по този начин увеличаваш просто, но и най-важното е, че като да правите веднъж отметките, ги запаметява. Като включите, нищо не правиш, почваш да търсиш все едно като маска едно или там простия апарат. Но в същото време ми прави добро впечатление как работи. Така, тук по настройките има едно грунт стабилити. Не, така, от тук влизаш. Така. Грунт стабилити зависи от на каква почва си. Зависи... Так. Зависи на каква почва си грунт стабилитито. Дали си на по-тежка, значи колко е по-тежка почвата, то увеличавате. Докато изчистите камъни и такива работи, то е до 8. Значи най-горе-доле 3 или 4. Тук държите в този диапазон 3, ако при много тежки камъни 4, но не над 4. Затова аз го оставям на 3, защото тук при мен този камък, дет го пробвах, на 3 го чисти. Така, излизаш се. Тук по настройките няма. По настройките няма какво. Това е автоматичен грунт. Да, това тук е силата на звука. След това имате светлината, може да си изключите да не ви хаби батерията. След това е Bluetooth и грунт стабилити. Да. От 3-4 е най-добре. Тук излизате, значи като угасите апарата и след това го включите пак, то си остават запаметени настройките, не ги правите от начало. Просто само тръгваш, почваш. Имате и други програмки, но в случая ето ви един вариант, който да използвате. Да, според мен това е най-удачният. Нямате грунт баланс, включвате, правите това и тръгвате. Чао за сега и много цветни сигнали.